Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Този път ще започнем с бойните спортове, тъй като днес в зала Конгрес на Дворец на културата и спорта във Варна с участието на рекорден брой бойци 700 от 33 държави стартира петото открито световно първенство по карате Кьокушин за юноши и девойки, което е организирано от българската карате Кьокушин федерация. Състезателите ни по карате Кьокушин отбелязаха първите си победи в петото открито световно първенство за юноши и девойки Кумите, което се провежда в зала Конгрес на Дворец на културата и спорта във Варна, с участието на рекордните 700 бойци от 33 държави. Той е организиран от българската карате Кьокушин федерация. Шампионата на планетата е внимателно наблюдаван от члена на управителния съвет на Народната централа сенсей Асен Асенов. Пред нас е члена на управителния съвет на българска карате Кьокушин федерация сенсей Асен Асенов. Ус. Добре дошли в зала Конгрес на Дворец на културата и спорта, където стартира петото открито първенство по карате Кьокушин за юноши и девойки. Сенсей Асенов, доволен ли сте от това, което виждате? Брой на състезатели, качество, страни? Ами около 700 състезатели от цял свят. Мисля, че това е много силно първенство. Да, различни стилове в тези възрасти има, се вижда много добре почерка на самите сенсеи. Интересно, за мен лично е много интересно състезанието. Нашите момчета и момичета са също амбицирани, показват качество. Интересно е. Това е много голямо признание и за България, и за Варна. Тук е и Канчо Кацуворо Яма, което също е голямо уважение за българската карате Кьокушин федерация. Значи, това е състезание на КВУ, Световния съюз на Кьокушин. Тук членуват 4 федерации, 4 световни федерации, където представителите на 4-те федерации са тук и с най-високото ниво е Канчо Рояма, Кьокушин Кан и вече президенти и вице-президенти на другите федерации. ИФК, КВФ и Шин Кьокушин също. Това означава ли, че вървят към обединение отделните стилове или просто е подкрепа? Не, това е идеята на този вид състезания. Тези състезания са с идея да се обединява Кьокушин. Всички, които участват са в членове на Съюза, като Шин Кьокушин е асоцииран член към Съюза. Винаги в последните състезания, вече пето или шесто поред, тези федерации участват. Това, че за пореден път нашата страна е домакин на такъв голям спортен форум, означава ли, че ние все повече намираме място, ние сме в световния елит и се утвърждаваме там? В идеята за обединение България е водеща сила. Нашите състезатели, нашата федерация е инициатор на всички тези начинания. Мисля, че това е бъдещето. Това е бъдещето. Иначе разчленяването и дребните сметки само разбиват едно бойно изкуство. А в него трябва да има наистина и малко и сила, и уважение, и дисциплина. Това означава, че младите бойци вече усещат духа на Кьокушин, така ли? Да, младите бойци, мисля, че те са вече, те са на възраст, която не помни старите битки и онова обединение. За тях това е история, но те също искат да бъдат в едно обединено първенство и да покажат кой е по-добър. Това означава ли, че сте оптимист за бойните спортове и в частност на българския карате Кьокушин? Специално за Кьокушин никога не съм губил оптимизъм. Знаем, че както във всички спортове има вълнообразни приливи и отливи, но така или иначе бъдещето е в висота. И бих казал, че всеки един млад човек иска неговото его, иска неговия връх. Само до обедната почивка 13 от лъвчетата ни успяха да победят своите опоненти, минавайки напред състезанието, което се провежда на трите тамита. Валентин Вълчанов, Стоян Илчев и Яни Кръстев от отбора на България в категория 16-17 години, които до момента продължават напред първенството. Във възрастовата група 14-15 годишни за победи се пребориха Иван Попов, Никола Кичуков, Александър Тодоров, Дилян Димитров и Александър Валев. След първата сесия петима от най-малките лъвчета в категория 12-13 годишни също успяха да преминат напред шампионата. Илян Илиев, Селим Салимов, Светлин Ангелов, Виктор Меразов и Тодор Крушков.
Боевете върху трите татамита са напрегнати, като в края на тази вечер трябва да станат ясни финалистите, които ще се състезават в неделя битка за медалите. Министърът на младежта и спорта Красен Кралев лично ще навръчи наградите на победителите. С два мача днес продължава 17-я кръг в първата ни професионална футболна лига. В първия Дунав, макар и трудно, надигра Локомотив Горна Оряховица с 1 на 0. Във втория пък е най-старото столично дерби между Левски и Славия. Ние се връщаме към мнението на старшия треньор на моряците Георги Иванов след вчерашната загуба на Черно море като гост на Локомотив Пловдив с 0 на 1. Играхме добре, но загубихме. Няма как да бъда доволен, лаконичен бе треньорът на Черно море Георги Иванов след загубата с 0 на 1 при гостуването на Локомотив Пловдив. Пропускаме много положения, това е наша стара слабост. Един нападател, ако е сериозен, от 200% положение трябва да вкара поне едно, иначе пропилява усилията на отбора, категоричен бе Гонзо. Той отбеляза, че двата отбора са се борили мъжки на терена. Дойдохме да победим и не сме правили сметки за равен. Надигравахме се със съперника и сметам, че имахме своите шансове, особено през първото полувреме. Загубихме нещастно. Георги Иванов бе критичен към представянето на своите футболисти след почивката. Въпреки това, той увеличи оптимизма за Черно море в първа лига. Загубата от Локомотив не значи нищо. Има доста мачове, в които можем да компенсираме. До момента не сме показали слаба игра, като изключим срещата с Дунав. Имаме и сили да се борим за място в призовата тройка. Той каза още, че отборът му започва подготовка за следващия мач първа лига срещу Дунав Русе още в понеделник. Първо трябва да анализираме причините за загубата от Локомотив Пловдив, да видим какви грешки сме допуснали и да внимаваме да не ги допускаме отново, завърши наставникът на моряците. Хандбал в отложен мач от 9-я кръг на мъжкото ни първенство, очаквано на стадиона на Купа България. Локомотив Варна надигра като гост Национална спортна академия 30 на 20 и продължава да води убедително в класирането с пълен актив от 8 поредни победи. Следват подробности от финалите по хандбал за 16 годишни. Отложен мач от 9-я кръг на мъжкото ни хандбално първенство на стадиона на Купа България. Локомотив Варна очаквано надигра като гост Национална спортна академия с 30 на 20 и така записа 8 поредна победа от началото на шампионата. Още на полувремето железничарите свалиха интригата, като взеха комфортна предина от 7 попадения, 16 на 9. Най-резултатен за Локомотив бе едва 17-годишният талант Георги Атанасов, завършил с 10 гола. За тайм-аут наставникът на варненци Никола Карастоянов сподели, че въпреки многото кадрови проблеми е доволен от представянето на момчетата, които са показали видимо израстване. В неделя железничарите ще изиграят още един отложен мач в втория кръг на първенството срещу Пирин Гоце Делчев и се надяват да приключат есенния полусезон с пълен актив. Локомотив Варна ще завърши с гостуване годината на втородивизионния Шумен в осмина финален матч от турнира за купата на страната. По същото време пък юноши ще до 16 години на Спартак Варна ще срещна Фрегата Бургас в полуфинален матч от турнира за купата на страната в Кубрат. В другия полуфинал съперници ще бъдат Локомотив Мездра и Добруджа, като победителите ще спорят за трофея в неделя преди обяд. Малко преди край губихме само с 2 гола, но направихме 2 грешки и след като изостанахме с 5 попадения, пуснах в игра всички състезатели до края, заяви наставникът на Спартак Веселин Станков след загубата от Локомотив Горна Оряховица. В първите 2 срещи от груповата фаза спартаклии надиграха домакините от Кубрат с 20 на 12 и Локомотив Мездра с 22 на 16. Сега се насочваме и към най-интересното от 18-то издание на класика Ралито обиколката на Варна, която пък се проведе в Морската нестолица и бе последен кръг от националния ретро шампионат. В Морската нестолица завърши 18-то издание на класика Ралито обиколката на Варна, последен 6-ти кръг от националния ретро шампионат. На старт застанаха 18 автомобила, разделени в класове, зависимост от годината им на производство. До финала от тях достигнаха 15, чието класиране бе направено по дисциплините точна езда и слалом. Ето и как коментира Ралито специално за тайм-аут главният организатор на преварата Орлин Пенев. Господин Пенев, вече сме на финалната права, бих казал. Последен 6-ти кръг от ретро шампионата. Обиколката на националния ретро шампионат, да уточним. Да. 18-та обиколка на Варна. Доволен ли си от тази годишното издание? Може би по-малко количество, но пък качество. Ами не съм доволен, защото очаквах двойно повече екипажи. Качеството в повечето участници е много добро. Отнасят се много сериозно към подготовка и към самото участие в повечето навигатори, които са най-важните хора в това рали, са съпруги, приятелки, които изключително сериозно се отнасят. Има нови хора, които три дебютанта имаме, които те първа навлизат. Просто те трупат опит в момента, но им е интересно и има така надежда да останат и за бъдеще. Доволен съм, че дойдоха два екипажа от Сливен. Просто Шумен, Сливен, Варна, това са рали градовете на България.
Така че... Да кажем, 18 стартирали, 15 финиширали? Да, да. Някои се отказаха, някои може би са се изгубили, не знаем по каква причина, но това, което на площада, това се вижда като финиширали. Да уточним само, че класирането се прави по точна езда и слалом, така ли, в отделните класирания? Две отделни класирания за етапите за точна езда, регуларити тест, международния термин, и българския задължително точна езда, плюс евентуалните закъснения от часовите контроли и съвсем отделно класиране от, за майсторско управление. Много, много наточени бяха участниците за майсторско управление. Изключително нахъсани, с много страв, не жалят автомобилите, нито бензин, нито части. Има някои ударени в бордюра коли. Просто тресе ги спортната треска. Идват наистина за спорта. Докато при точна езда е малко по-така нещата. Единият, който участник, който идва заради слалома, заради майсторското управление, заради скоростта, вика, много ми хареса просто този негов лав. Това аз не съм на олимпиада по математика, защото наистина има смятане, но край на краищата при ретролита е така. Бих го казал аналогов празник в дигиталния свят. Едно такова отклонение са тези ретролита. И кулминацията се пак всички тръпнат в очакване. Най-после хегемонията на Николай Ковачев ще бъде нарушена от Детелин Нанев. Предварителни резултати, колкото знаете, преди малко се чухте със съдиите. Ами предварителните резултати показват, че отново май ще имаме стария шампион. Просто нервите на новите и миналата година, така Николай Ковачев беше догонващ. Непростима грешка навигаторска на претендента. Отново сега не знам каква е грешката, ще я разучим, но предварителните резултати сочат към победа за Николай Ковачев. Ще видим какви са разликите, ще видим дали има контестация, ще проверим още, но за сега това е класирането. Това е класирано. Хубаво, конкуренция има? Има, да, напрегнато е до последно. В майсторското управление претендент беше Георги Георгиев, предполагам няма да бъде изместен, с Porsche 944, това черното, което е номер 9, той е също изключително много нахъсан за победа. Така че можем като предварителни резултати да обявим като победител и евентуално съответни победи в... Сега за майсторско, за слава не мога да кажа, защото нямам и резултатите, но най-важното класиране за точна езда, Николай Ковачев, Детелин е втори. И така за финал, каква оценка бихте дали на 2016 година за ретро-ралит? Ами оценката при всички положения е положителна, защото с пловдивчани се разбрахме, с тяхните две ралита, Розова долина и Родопи, нашото Златни пясъци, Нептун, Варненски събор и обиколката на Варна, 6 ралита, прилично като бройка. Поставихме началото на нещо обединяващо за България. Да се надяваме, че организатора в София ще разбере, че да сме всички заедно е добре. Ще се присъедини към нас. И трупаме, какво да очакваме опит... от 2017? Не да разкриете малко завес. Очакваме много нови неща. Да се присъединят повече хора към този шампион, да го карат, да карат повече ралита. Не, както до сега беше, всеки си кара в региона. Имаме юбилей 20 години Автомото Ретро Клуб Варна 2017 да празуваме. Имаме юбилей на рали Нептун 20 поред. Така че... Сте оптимист. Така че имаме много работа и се надявам. На това рали дойдоха три нови екипажа. Те, с които ни дойдоха тук, надявам се да се върнат за следващата година. Така че... Добре, вървим напред. Не може да се каже, че тъпчем на място, но работим. Благодаря. Това бе всичко в днешното издание на Time Out. Очаквайте ни отново утре от 19 часа. От мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с вашата програма.